Един милионер ми е дошъл на гости и трябва да го водя в Кантан Фер. Няма да ви го показвам, защото иска да запази своето... конфиденциалност. Своята конфиденциалност. Това само ние може сме такива тъпаци да дойдем в Кантан Фер и да не си вземем паспортите. Къде ти е паспорта, бе? Ти ми си вземем паспортите. Няма какво остане. Ето, ако някой не вярва. Не сме се успали. Даже вчера, защото излезнахме, ходихме да пием по нещо, се бяхме разбрали като бели хора да седнем да пием нещо културно и да се приберем в 10 часа и точно така направихме. Ама, уви. Точно бая сме тъпи. Много. Най-тъпите копелета. Ето, завърнахме се. Малко закъсняхме с 1 час и зък, че станахме в 7 часа. Та сега си търсим къде да отидем да си изпринтим баджовете, защото трябва да са физически и трябва да ти е на врата. Него е същия грозник като от миналата година. Пристигнахме най-накрая, в момента сме в Б, макар че нито аз, нито мой приятел нямаме много интерес към Б, защото вижте какво има. Стълби, огради, общо взето неща, които не са в нашата сфера. Та в момента искаме да се придвижим към зона А. Само ще направим един кръг, защото времето напредва. Smart Lock. Отваряш си вратата вкъщи с пръстов отпечатък. Voice Prompt, Bluetooth, всичко има. Слагаш си го на жената и на детето ти. Можеш и с код. Ето на няколко места вече в Китай. Повечето места са дори с такива врати, врави, автоматично. И си влизаш вкъщи. Ако някой има интерес. Ето QR кода. Тея смарт врави със сигурност са бъдещето. Защото представи си, излизаш и не ти е необходимо да ти дрънкат ключовете в джоба. Аз си представи, че имаш офис, 2 офиса, имаш си апартамент. Това вече тук ти преброих 3 ключа, където можеш да си спестиш. Ето, вижте един обикновен богат човек, какво си търси. Сейф! Къде да си държи парите, иска да е спокоен. Ей са. А той търси нещо. Той не иска да си остава парите, иска да намери нещо. Без бро. Да. No, this is AC, air conditioner. Студено ли е? Това е печка. Гениално. Това направо ще ме отвее. Това не мога да усетите колко силно духа. Трябва да дадете микрофон да намаля. Ако имаше коса, ще се види как се развява. Какво трябва да е това? Какво трябва да е това? Много яко. Абе, то да не скочи нещо, лей. Виж как ти маха? Целувка. Това чак е страшно, брат. Чак е страшно как след 10 години ще имаш един такъв у вас и ще ти помага с всичко. Нещо много. Да.
Ама в момента е... Ай ми това малкото... Що танцува обаче? Малкият джамбо. Малкият джамбо ще я работа ли, бе? Малкият джамбо. Него е малкият джамбо. Вие просто не можете да си представите тук за какви размери говорим. Вече от около 4 часа сме тук, не сме се справили да ходим. Преди малко си проверих телефона, бех на 12 000 крачки. Ето за такива размери. Те са общо 4 зали, вътре с по между 8 и 12 подразделения. Превежда ли, бе? AI преводач на слушалка. Той слага си слушалката. Translation. Той слагаш си слушалката, другият човек си слага от срещната слушалка, както е това момче, и автоматично превежда изреченията. Ето може да видите. По принцип не са евтини. $450. Но човек, ако му смени името, вместо да Time Kettle да си го направи негов бранд, защото говорих вече с тях, казаха, че може да се смени името, си го направиш по твоя бранд с добър маркетинг в Европа, мисля, че може да ги изкъртиш. Може да си изкарат страшно много клиенти. Намирам се в Canton Fair, където дойдох да търся съплайери за новия ми бранд за дрехи. Да видим дали ще намеря нещо. Ужас. Това виждате ли го? Това е едно от нещата, което трябва да внимавате. Що монстрата са си ги оставили да са с такова качество. Представете си какъв продукт ще получите. Колко е празно. Преди 10 дни, като бяхме с моя приятел, тук имаше сигурно 200 000 души. Поне. В момента имам чувството, че сме 10 000. Мисля, че го намерих. Sportswear секцията. Да видим дали ще намерим нещо адекватно. Или трябва да се придържам с предните съплайери, които имам. Прави ми впечатление, че тъй като днес е 5 май, последния ден на Canton Fair, и ми прави впечатление, че повечето хора си опакуват багажа и са готови да си тръгват. Така че, може би закъснях. Но така на пръв поглед като гледам, не мисля, че щях да намеря нещо подходящо за мен. Айде да видим. C&D. Тук изглеждат горе-долу окей. Тая материя е топ. Но не са специализирани изцяло за йога дрехи. Това със сигурност не искам да работя с фабрика, с която произвежда и от тениски до анцузи. Като правя дрехи за йога, искам да са само дрехи за йога. Иначе имат готини работи, но не са нищо особено. Следващото. Around the 30. 30 RMB. Yeah. Alright, thank you very much. 31 за 2000 бройки, custom made. Това ми се струва малко неразумно. Let's check these out. Да видим тук какво има. Не знам, усещах ми се много Shane. Много Shane quality, честно. За нищо не става. За сега обикалям може би от около 30 минути. Абсолютно нищо не намерих. Преди малко говорих с една фабрика. Не знам дали го записах на видео, но все пак ще го кажа. 2000 броя минимум поръчка.
до 3 цвята, различни размери, смесени. На модел. Тоест, ако искам да вкарам 5 варианта, трябва да взема 10 000 бройки, което не ми е вариант. Продължаваме с търсенето. Купона приключил или приключва. Много малко неща са останали вече. Много малко. Нито един бранд, който прави изцяло йога дрехи, не видях. Всички са смесени. Абсолютно всички. Тия малките колелца. Между другото, един българин видях, че е започна да ги продава, но не знам какъв пазар ще има за това нещо в България. На първия ми влог се бях снимал на една мостра, как го карам. Готини си. Вече 1 час обикалям и започнах да се изморявам. Да ви кажа честно, нищо не намерих. Абсолютно нищо. За сега ще се придържам към острите, които съм купил и към фабриките, които съм набелязал. Но Canton Fair със сигурност е място, на което човек, ако развива някакъв бизнес и Canton Fair може да му предложи нещо, което да добие или информация, или представа колко струва, със сигурност Canton Fair е място, което той трябва да посети. За жалост в моя случай нищо не се намери, но плюсът е, че живея тук. Бяха ми необходими 30 минути с такси да дойда, така че абсолютно нищо не съм изгубил. Искам да си взема едно кафе. Имам нужда от кафе. Проблема на Китай е, че няма еспресо. На много малко места има еспресо, но нека се опитаме да намерим. Hey, the grind's on, I'm just trying to get the bands in. Take man, you know we get the hands in. Папагали, светещи, вижди. Това е контакта. Работят с марки като Hermes, Dior, Givenchy и така нататък. Dyson. Един папагал със светлините отстрани струва около $4800, без доставката, без ДДС, без пито. $4800 чисто. Не са малко пари, но ако си голям бранд, защо не? Не мога да повярвам, че ме тури страпнаха в Китай. Това еспресо струва 60 юана. Сега разбирам, че сме на Canton Fair, ама последен ден е, нещо промоция нямаше ли? Буквално им гледам менюто. За 60 юана можеше да си купа 3 бири и 4 Red Bull. Идиот. Пълен идиот съм. Приключих с ходенето за днес. Вече час и половина съм тук, краката направо ме разцепват. Но приключих с ходенето, както казах. Сега мисля да потеглям към вкъщи. Имам доста работа за вършене. Както казах, искам да ви покажа мострите, които съм набелязал за йога бранда ми за дрехи. За жалост, тук нищо нямаше. Не знам дали защото беше последен ден. Или аз не съм търсил на подходящото място, но вече 4 пъти идвам на Canton Fair, би трябвало да знам кое къде се намира. Все тая, де. Доволен съм. Пия едно хубаво кафе. Поне е или. Сега не е някой рандом. Това ме успокоява.